Язовир Копринка е едно от бижутата, които се намират в близост до Казанлък. Язовирът е на територията на общината, но е държавен. Община Казанлък има едно малко парцелче, което приключва до чашката на язовир Копринка, и точно по този повод при разработването на концепциите за интегрирани териториални инвестиции нашия фокус беше върху това да развием потенциала на това малко парченце, като го превърнем в място за атракция и отдих на всички наши съграждани и на гостите на Казанлък, разбира се. Идеята, с която кандидатства община Казанлък, беше одобрена и се очаква да бъде подписан договор за финансиране на този проект, който включва няколко основни дейности, за които говори заместник кметът Аксения Тилева. Идеята, с която кандидатствахме, и беше одобрена, и сега чакаме с нетърпение да подпишеме договор за финансиране на този проект, включва няколко основни дейности. Първата от тях е изграждането на велопарк, който велопарк ще включва 2 трасета. Признавам си, не съм специалист по тези неща, но с интерес следих процеса на проектиране на Jump Track трасето, което ще бъде с дължина 140 метра и всъщност ще дава възможност на хора с различни умения да практикуват каране на колело в приятна обстановка. Ще подобряваме уменията за концентрация, за баланс и на младите, и на не чак толкова младите потребители на това трасе. Малко по-надолу ще бъде оформено още едно трапсе, което се нарича Dirt Jump Track, което на базата на основни природни материали, пръст, дървета и така нататък, ще оформи една зона, в която малко по-екстремни преживявания и умения ще могат да развият нашите млади хора, които ще посещават този обект. И разбира се, след като сме близо до вода, най-логично естествено беше да проектираме един воден център, в който воден център ще има, разбира се, складове, в които ще съхраняваме водни съоръжения, които да могат да се ползват от потребителите, спасителни жилетки, гребла, каяци и други такива специфични съоръжения, с които младите хора да се забавляват във водата, съблекални, тоалетни, всичко, което е необходимо за едно приятно прекарване близо до брега на язовир Копринка. И както знаете, на този терен е ситуиран и изработеният дървен птицеглав кораб, който ние ще превърнем в такава туристическа дестинация, която да събуди интереса на младите хора към историята, към традициите, към специфичните умения, които са имали нашите предци, и дай Боже да запалим интерес, духа към проучвателство у всички наши гости, които ще бъдат там. Наред с всички тези неща сме помислили и за времето, когато в община Казанлък се провеждат различни културни събития, и много често на брега на язовир Копринка сме свидетели на страхотните представления и на Старозагорската опера, и на други изпълнители. Та в този смисъл вече общината е предвидила да си закупим сцена, която по-пълноценно да използваме и да направим наистина така, че отивайки покрай това уникално красиво място, което зарежда с невероятна енергия, да изпитаме удоволствието от общуването с изкуството. Разбира се, с това не се приключват всички неща, които предвиждаме в този проект, защото сме помислили и за тези, които не могат да карат колелета, а именно съвместно с туристическо дружество Орлово гнездо от Казанлък е предвидено да се разработят няколко различни вело- и пешеходни маршрути. Като идеята е тези маршрути да бъдат с различна дължина, с различна трудност, така че всеки от нас, отивайки в този район, да намери кътчето, забавлението, начина за отдих и начина, най-важното, за общуване с природата и с другите хора, да бъде по-пълноценно, по-запомнящо се и наистина да използваме потенциала, който има община Казанлък, язовир Копринка
за да направим живота на нашите съграждани и нашите гости по-интересен, по-приятен и запомнящ се. За момента всички проекти от концепциите за интегрирани териториални инвестиции са на етап оценка от финансиращият орган. Ние сме от тези, които се справят сравнително бързо с подготовката и подаването на проектни предложения и искрено вярвам, че може би до началото на есента, смея да се надявам, ще подпишем договорите за финансиране на дейностите, а срока, който имаме за да ги реализираме е в рамките на 2 години. Аз съм убедена, че ние ще се справим и по-бързо, познавайки ентусиазма и амбициите, които има от страна на ръководството на общината и на всички, които очакваме това нещо да се случи. Проектът на община Казанлък е на стойност 1 милион 733 хиляди лева. Покрива всички тези дейности. Вярвам, че ще са достатъчни, за да ги използваме смислено и да ги инвестираме в нещо, което наистина ще бъде значимо за хората. Още повече, че този проект не е сам по себе си. Той има своята връзка с още една друга дейност, още един друг проект, който реализираме в момента, а именно изграждането на пътя, който е от Казанлък към язовир Копринка и съпътстващата го велоалея. Така че наистина да имаме свързаност между всички велоалеи. Ползването на всички съоръжения, които ще бъдат създадени в рамките на проекта, ще бъде безплатно, а грижата за поддръжката им ще бъде на община Казанлък.